Здравейте! Едно кукерче самоделно. Да го сравним набързо с един скален нож. И да покажем горе-долу на какво е способно това желязо. Първа една борова лицичка. Това е някакво широколистно дърво. И накрая дъбче. Сухи са дървесините. Малко ми е неудобна позицията тук, че избрах един склон, защото имаше поставка. Това тънча, ама това е положението. Лабораторни условия в гората няма. И едно парче да видиме. Тук от леска, сурово е. Значи тъй като не го оцелих, ще опитаме пак. Топа се щупи, замразнало е, парчи на парчета. Чакай да видим друго. Не мога да го оцеля както трябва. Не ми е удобно въобще. Този път стана работата. Едно по-тъничко тук. Освен да сцепиме нещо. Да сцепиме това примерно. Така. Днешното бонусче, понеже нещо напоследък забравям тези бонуси да ги правя, отнася се към подготовката за правене на огън в гората. И по принцип при батонинг или при цепене на дърва, но най-вече при батонинг хубаво нещо, което е хубаво да се прави, да се почва от края на дървото и да се цепат дървчетата, парчетата на триъгълничета, тънички, да могат да излизат аглите, за да ги хваща по-леко огъня, понеже гледам по клиповете, забиват дървото направо в средата, после се мъчат сума време, след това правят някакви квадратни летви, което според мен не че е голям проблем, но по-трудно после огъня да хване. Според мен е грешка. Затова почвайте от края на дървото, един път като отцепите парче, после почвате вече да правите такива триъгълници, които след това хем лесно се обработват за подпалки. Нали, когато е тънко ъгълчето, тук мога да си стържете с ножа перца. Хем самия ъгъл по-лесно го хваща огъня, по-лесно се поддържа, така по-лесно се захранва, става въпрос. И след това по-лесно се поддържа, дори да са влажни дървата или дори и мокри. Надявам се, че ви е било приятно видеото, че ви е било интересно. До скоро. Харесвайте и споделяйте клиповете ми, за да има още. И се абонирайте за канала, ако решите. Благодаря за вниманието.